Представители на пет поколения ще празнуват 100-годишния юбилей на Иван Куркутлиев от Суворовското село Чернево. Мъжът ще посрещне празника с деца, внуци, правнуци и праправнуци. Предаванията на телевизия Скат са сред най-любимите на столетника, особено тези с фолклорните изпълнения и поздрави споделят неговите роднини. Навръх рождения си ден, бай Иван с вълнение се връща назад в годините. Животът му е преминал през три политически системи и той си спомня за службата си по време на войната, когато е строял мостове, кратката си среща с цар Борис III, железничарското си всекидневие в десетилетията след това. Споделя, че му харесват и модерните времена. И до ден днешен се старае сам да се грижи за градината си, макар и активно подпомаган от роднините си. Една от тайните за дълголетие на бай Иван е обичаят му да пие чай от билки. Другата е чистата му съвест. Изключително честен, не приемащ лъжата и липсата на почтеност, споделят близките му. Моята рецепта, аз правя чай. И в чая слагам билки. Слагам шипка. Да, много ползвам билки. Слагам куприва. Много е принципен в живота. Лъжа, кражба, абсолютно никога няма да излъже, няма да откравне. Най-важно до последно се е трудял. Се и трудял. Той е още купай. Да. Още някога... Тривичките, да. Трудиша. Кметът на Черниво Красимир Чулаков споделя, че вече повече от половин век в селото е нямало столетник, затова хората са особено щастливи, защото бай Иван е познат практически на всички. На изпращане Иван Куркутлиев пожелава на гостите си в добро здраве да доживеят до неговите години. Споделя и притесненията си, че в последно време българите стават все по-малко и по-малко. Повече деца трябват, за да я има България. Дано да ги има, си пожелава за 100-годишнината Иван Куркутлиев от Черниво.